само 17 заразени от общо над 1500 изследвани. Такава е картината в България през последното денонощие. Трима са починалите. Малкият брой положителни проби обаче не трябва да ни отпуска. Битката с коварната болест и инфекцията COVID-19 продължава с пълна сила. От Националния оперативен щаб дори заговориха за дезинфектанти с наночастици и много фин термометър, който може да засича началото на инфекцията още в най-ранна фаза. По тази тема и какво представлява това устройство, сега включваме Виктор Дремсизов, който е в една от болниците, които са на първа линия в битката с новата корона инфекция, именно инфекциозна болница. Виктор е заедно с директорът на лечебното заведение Татяна Червенякова. Професор Татяна Червенякова, добро утро и на двамата. Добро утро, Гери. Точно така. Сега с професор Татяна Червенякова фокус поставяме върху този фин термометър, за който чухме вчера. Да ни кажете малко повече какво точно представлява, какво е толкова специфичното и как ще ни помогне при битката с тази коварна болест COVID-19. Добро утро. Добро утро. Наистина това е един експеримент, който в основата на който седи едно желание да може да се контролира издишения въздух при болните с астма. Всъщност инициатор на този проект е професор Попов, който е пулмолог и алерголог. И в хода на COVID-инфекцията ние решихме дали не може по издишения въздух, по неговата концентрация и параметри, да можем да наблюдаваме контактните лица на тези, които са хоспитализирани в болницата. Наистина, това е едно негово проучване, което е правено и се провежда в Испания, в Италия, в други страни и някакси неволно решихме да видим дали следейки въздуха на контактните лица, на тези, които са в къщи, а техните близки или близки най-често са хоспитализирани в болницата, дали можем да прогнозираме влошаването на състоянието с развитие на пневмония по качествата на издишения въздух с една елементарна такова приспособление, което хваща въздуха, който излиза от алвеолите и постепенно минава през цялото дихателно дърво. Ще ни помогне ли по-бързо да откриваме заразата, да сме малко по-напред пред болестта? Много интересен въпрос. Аз така дълго съм мислила върху него. Дори логото на Българското дружество по инфекциозни болести е инфекционистите на крачка преди инфекциите. Но за съжаление това не винаги се случва. Това, което е акцент на това проучване, че в една такава епидемиологична ситуация всяко проучване има смисъл. Ние наблюдаваме и антителата, наблюдаваме и клетъчно медиирани имунитет в групи с Института по заразни и паразитни болести. Сега започва едно проучване с Александровска болница. Тоест, всяко едно наблюдение в този смисъл, всяко едно наблюдение има смисъл в тази ситуация. Какво ще ни помогне и какво не, търсейки прогностичните критерии, не мога да отговоря, но така или иначе то стартира. Ние се надяваме, че ще може да прецени риска при контактните пациенти и те да могат да бъдат хоспитализирани или наблюдавани по-активно. Това е целта. Но вчера това се заговори и за... Просто стартира в момента, така че не мога да кажа за прогнози и за резултати. Вчера се заговори и за дезинфектант с наночастици, който покрива. Каква е логиката и как успява да предпази именно този дезинфектант повече? Логиката е, че ще може да се поставя върху повърхности, като бюро, като маси, там където има инструментариум, там където има медикаменти и да покрива с един фин слой, да не дава възможност на вирусите да се размножават, да остават за дълго време. Ето виждате как новите начинания намират така приложение в практиката. И всъщност всяко едно такова начинание в такава обстановка е адмирирано. Именно медицината се пречупва и търси нови начини да се преборим или да свикнем да живеем с COVID-19.
Медицината, това, което търсят клиницистите, е да намерят най-точния път и най-бързия път за диагностика, това вече е ясно, и да намерят най-точните медикаменти. Всъщност, ако има нещо, което се развива с бурни темпове в последните десетилетия, това са противовирусните средства. В този смисъл, като нов вирус, като вирус, който така генетично е разшифрован и ясен, мисля, че очаквайки прицелния противовирусен медикамент е това, което ще ни обнадежди. Вие като специалист не мога да ни попитам какви са ви очакванията. Сега виждаме едно затишие на положителни проби при COVID-19, обаче идва есента, все повече се говори, че есента ще има втори пик. Вие като експерт как виждате нещата? Какво да ви кажа? Трудно ми е да прогнозирам, защото ние бяхме в същата ситуация долу-горе, когато се разигра така наречения свински грип преди 2009 година. Тогава също прогнози какво и как ще се случи. Моята прогноза, която не е експертна, защото тук мястото е на епидемиолозите, на математическите модели, но и тогава, 2009 година, математическите модели сбъркаха. Тоест, не е толкова лесно да се прогнозира независимо многото опити. Има два пътя на развитие. Единият път е, че постепенно вируса ще намалява. Той ще бъде изместван от другите инфекции, които циркулират. Ето сега започнаха да циркулират кърлежово преносими инфекции, летните вируси. А другата теза е, че просто той ще съществува, ще върви заедно с грипните и другите респираторни вируси, характерни за есенно и за зимния сезон. Но така или иначе, това, което медицината държи в ръцете си, е едно прогнозирано заболяване, е една инфекция, която вече е понаучена от всички специалисти, и не очаквам да се случват по-страшни неща от тези, които бяха. А това, което се направи изолация и тестване, беше това, което наистина можеше да се направи в този ранен етап март-април. Плащаме с думите ви изолация. Това ли спомогна за тези, наистина последните дни виждаме доста малко положителни проби, което е добре, и респираторните заболявания ли помогнаха по някакъв начин да се пренасочат заболяванията? Не, според мен има азбучни истини, има учебникови истини, и те точно това показват, че при една такава епидемиологична ситуация, която е с рамките на пандемия, това са двата метода, които трябва да се използват. Възможна физическа изолация и тестване с наличните тестове. Това са просто нещата, и те бяха приложени в България. Даните показват и, че обща заболеваемост е намаляла. Говорим не само за COVID-19, за инсулти, за инфаркти. На какво можем да отдадем това? Вие все пак сте експерт. Още е много рано, за да отчитаме всички фактори, които повлияват общата смъртност в страната. Все пак хората не контактуваха. Те не ходеха на работа, не ходеха децата в детските градини, няма заболяване. Ето как самия факт, когато обществото работи, живее, контактува помежду си, риска от заболяване е по-висок. Обикновено ние се справяме с много от респираторните инфекции, оставайки в къща за ден, за два, приемайки съответните медикаменти, но в случая това не можеше да стане. Това, тъй като е нов вирус с много рискови моменти, непознати за нас, трябваше да се прибегне към такава физическа изолация. Не мога да коментирам общата смъртност, но това е един от моментите, като намалява и като затваряш хората. След това имаше и известна доза страх. Аз не мога да кажа, че е нямало страх. Страх имаше сред цялото общество. Но той, смятам, че се преодоля, хората гледат спокойно и не бива да се страхуваме вече толкова от
този вирус. Ако погледнем един по-черен сценарий, възможно ли есента да имаме морбили, грип и COVID-19, три толкова силни заболявания на едно място? О, това е, може би, най-тревожното. Просто се учудвам на вашия въпрос, че така добре го зададохте към мен. Това наистина е много страшно. Страшно е появата на морбили отново в определени колективи, защото хората не се имунизират. А когато това се съчетае с две тежки вирусни инфекции, също е тревожно. Но нека да не отиваме към такива черни сценарии. Какви мерки ще се приложат? Ами тези, които са за болница, ще бъдат хоспитализирани. Ако се наложи, ще се направи имунизация за морбили в определени региони, за да се намали заболеваемостта. Все пак срещу грипа ние държиме в ръцете си една противогрипна ваксина. Ние държиме два противовирусни препарата. Тоест там нещата са по-така обхванати от медицината. Може би тук е мястото да препоръчам хората да се ваксинират. И то не само рисковите групи, тези, които са с диабет, с сърдечно-съдови заболявания, но и всички над 60 години и всички други, които водят активен професионален живот. Защото ваксината е доказана, тя с добро действие. Ако трябва да бъда откровенна като професионалист, много са малко страничните реакции. Не казвам осложнения, а реакции след ваксина. Те са около 1-2% и са бързо преходни. Тоест, не виждам и не бих го препоръчала така на медиите, чрез вас на цялото общество, ако наистина се страхувам от тази ваксина. За грип говоря. Да, говорейки за медикаменти, за лекарството хлорохин, какво е вашата позиция? Имаше доста разнопосочни мнения, Световната здравна организация. Хлорохин е едно чудесно лекарство, което се дава при малария. В тази болница има 3-4 паразитолози и те имат много опит с хлорохина. А хлорохина трябва да се дава от паразитолог по лекарско назначение. Казвам най-добре от паразитолог, защото те имат опит с маларията. Така или иначе в България годишно 4-5 случая на малария се наблюдават и те попадат в тази болница. Рисково при хлорохина е, ако има подлежащи сърдечно-съдови заболяване. Тогава риска трябва да е много примерен, много точен, след ЕКГ, разбира се, за да се следят определени показатели на ЕКГ-то и винаги се преценява кой риск е първостепенен в името на оцеляването и в името на живота. Така че един медикамент, на който се разчита, който има своето място и при COVID-19, но не при хората с сърдечно-съдови проблеми и не без ЕКГ. Той дори така се препоръчваше от някои експерти и като профилактика. Но все пак това е един медикамент, който е взет от една група лекарства, които се използват за лечение на определени болести. Това, което се случи в България, че наистина резултатите не са такива, каквито очаквахме и има малко въздържане. В период, да, точно така, на въздържане. Благодаря ви много за този интересен разговор и за всичката полезна информация. Това е от нас, колеги, от мен и от професора Чевренякова. Благодаря и на двамата. Виктор Дремсизов ни направи съпричастен към думите на професор Татяна Червенякова. Страхът от новия коронавирус намалява. Категорична е тя, директор на инфекциозна болница.